Сътворението люлякова вечер в Ловеч от Найден Вълчев ще изпълнят ученици от втори клас с ръководител Анна Кавалджиева. Над Ловеч слиза тиха вечер, сини люля застят и уморени стихва вечер, горите остъп и градът, небето нежно потъмнява, изгрява първата звезда и сяка с нея се явява, самият речки на града. Пристигна той от път да речи, безкрайни думи извъртял, върви насам сега и сече, от вечен камък и метал, и люляците като хора, накачали по всеки склон, се свели, тихо да му сторят от цяло българско поклонно. А той върви, че път го чака, по комитети, по села, зад него става черни мрака, сърбонинските била, по стрехите от стари плочи, се стича звездна светлина и